ще разберем за хубавата продукция, която се предлага тук. Така че сега ви предлагам заедно, едно към едно, да се разходим и да видим каква е обстановката в поредния фермерски пазар. Тръгваме на нашата обиколка и ще спрем при ето този прекрасен човек, който представя своята продукция. Добър ден! Добър ден. Хубаво ли е вашето сирене? Опитайте го! Аз ще го опитам с удоволствие. Какво е важно за едно сирене, за да разберем, че то наистина е качествено, когато го купуваме? Много неща са хубави. Трябва да се знае за него. Значи, трябва да се знае млякото от къде идва, с какво се хранат животните, от които идва, как се преработва и така нататък. Много неща комплексно е. А вярно ли, че примерно по-жълтото сирене е по-истинско от по-бялото? Или сиренето, което не задържа вода, изтича е по-качествено? Не мога да ви кажа, значи различните животни дават, имат различен цвят на сиренето. Значи козичките, на козичките специално, защото нашето е козе сирене, то е по-бело. На кравето е по-жълто. Трябва да е направено от истинско мляко и тогава всичко е окей. Между другото, аз опитах тук едно, което е от по-пресния вид, наистина е много вкусно. Как приемат хората тук тези фермерски пазари? Според вас, харесват ли ги повече от нормалните и добре ли са за нас? Да, добре са много за хората. Има голям интерес, искат да си вземат нещо, което е истинско, което е чисто. И трябва да се храним добре, за да живеем повече. Абсолютно е така. Благодаря ви от сърце. Хубаво сирене имате, а ние продължаваме нашата обиколка. Ето така, наживо показахме ви и научихме някои интересни неща за сиренето. А сега на къде да се отпътим? Например, ще тръгнем ето в тази посока и ще питаме и хората всъщност как виждат тук пазара. Добър ден! Да ви попитам, харесва ли ви този фермерски пазар? Да, за първи път идвам и наистина много интересно. Дори си взех и вестници с рецепти. Супер! А бихте ли си купили такава продукция, произведена директно от фермерите? Смятате ли, че тя е по-истинска и по-качествена? Надявам се. Колкото закупуване, трябва да се правя сметката. Така е. Ако е нещо традиционно, бихте ли го посещавали? А то е всъщност. Взимах адресите на всички, които ми харесаха фермери, които в Иван Вазов, пазара в Иван Вазов, всяка сряда. И смятам оттам, понеже и там живея. Понеделник взимам пенсия и от понеделник започвам да посещавам всяка сряда фермерския пазар. Когато имам възможност и имам нужда от нещо, да мога да си купя. Разбира се. Смятате ли, че по този начин се връщаме назад във времето, когато примерно храната била с по-малко консерванти, по-чиста? Би трябвало, но не мога да кажа дали в голямите магазини и в така голямото производство го има това нещо все още. Аз говоря тук за този пазар. Да, вярвам. Вярвам на хората. Вярвам. Те влагат всичко от себе си, за да направят нещо. Нещо, което е типично българско и което е чисто, което е, пак така ще повторя, старите бабини рецепти. Видях много хубави неща и много вкусни. Опитах доста неща. Благодаря ви от сърце за вашия коментар. Благодаря. Всичко добро. Гледате се по канал 3. Това в момента е наживо. После ще може да си го видите отново. Е така, нашият екип продължава. Ето тук виждате много големия интерес. Страшно много хора са дошли да посетят този пазар. А сега ние ще говорим и с един от главните действащи лица, който е в основата именно на това събитие. Първо да ви представим на нашите зрители. Казвам се Ивайло Попов, работя в екологично сдружение за земята и съм координатор на проекти Храни и земеделие. Изключително голям интерес, въпреки че вече се получава като една традиция в организирането на този фермерски пазар. Смятате ли, че постепенно хората ще се обърнат изцяло към природата и ще почнат да ценят повече тази истинската храна? Ами, надяваме се и това, че пазарите са успешни, показва, че хората се интересуват. Ако сте идвали на пазарите ни, които са ежедневните, обикновено в ранния следобед продукцията вече е свършила, т.е. хората проявяват интерес и го показват с това, че пазаруват от нас. Да, разбира се, ние наживо по канал 3 в нашето предаване Студио 3 присъствахме една сряда на пазара Иван Вазов, където за отрицателно време хората направо дойдоха и започнаха да пазаруват и свърши продукцията. Как е да организираш едно такова събитие? Срещате ли някакви трудности или всички са отзивчиви към вас? Трудности винаги има, каквото и да организира човек, но бих казал, че това е един от проектите ни, по който така, срещам изключителна подкрепа на всички заинтересовани страни и на всички страни, към които ние се обръщаме. Това са и Столична община, това са и пазари, които са ни домакини на Иван Вазов на пазара, това са и фермерите, с които работим, медиите, с които работим, въобще всички са
всички са отзивчиви. Причината е, че правиш нещо позитивно, защото ние сме имали кампании, които са с негативен оттенък, кажете не на това, не направете това, но когато правиш нещо позитивно и хората го оценяват. До къде искате да стигнете и имате ли амбиция да си направите един постоянен фермерски пазар? Според мен постоянен е удачна форма. Амбицията ни е във все повече точки в София и в страната да има ежеседмичен. Това е обикновено формата, който се е наложил и в цяла Европа. Това е удобно и за фермерите, защото те освен да продават продукцията си, трябва и да я произвеждат с всичките дейности и задачи, които стоят за това. И най-удачно е да е веднъж седмично, концентрирано и хората да имат доста. По друга страна, самите клиенти, те знаеки, че в някъде около тях има такъв пазар, знаеки, че веднъж седмично те си купуват достатъчно продукти, така че да имат през цялата седмица. Тук в парка Зимов това е инцидентно. Ще има ли втори тук пазари или тези, които ги знаем на Римската стена и на парка или и на пазара Иван Вазов? Фестивала в момента се провежда еднократно. Имаме идея за в бъдеще да има още фестивали. В рамките на този проект този фестивал сме предвидели. Неговата цел е така да дадем по-голяма гласност на това нещо. А иначе в момента работим по организирането на трети пазар, който имахме желание да е тук, но градоустройството не позволява, тъй като това е парк и ние се съгласихме с това, че не е редно трайно да се настаняват така едно такова нещо. В момента се разговаря с Столична община и се търси друг вариант, има някакви идеи. При всички положения той ще е в центъра на София и третият ни пазар. Благодаря ви от сърце. Хубав ден ви желая. Уважаеми зрители, нашата обиколка продължава. Разбира се, едно към едно. Такава, каквато е истинска тук, сред хората и сред производителите. Сега ще ви покажа нещо доста интересно. Виждаме, че има много хора тук и да видим какво продават. Суров шоколад предлагаме. Да, суров шоколад ще опитаме. Предполагам, че съдържа мед. Не. Не? Ядки? Не. Много по-добро нещо е. Само сурови ядки, без лешници и фъстъци, защото доста хора алергизират от тях. Форми има и сурови какаови зърна смляни. Като е суров шоколад, е суров шоколад. Може спокойно до 10 дена в хладилника да се съхранява, но при мен не издържа повече от час. Той е изключително, изключително вкусен, полезен. Само здраве и енергия. В момента, в който, примерно, ден някакъв сте решили, че искате да се пречистите, едно-две от това ви заместят храненето, а пълноценно, изключително пълноценно хранене, пречистени сте и сте заредени с енергия, замества кафето от всякъде. Страхотно. Да, ето, виждате, че хората ще питат. Вие харесвате ли организацията на ето такива фермерски пазари? Разбира се. Да видим дали ще ви хареса. Много е хубаво. Веднага си купувам. Това е, веднага си купиха хората, защото наистина е хубав. 110 грама, да, са 2 лева, колкото в магазина шоколада е много по-полезно и много по-полезно за човек. Вие като... Много вкусно, между другото аз го предпочитам, определено вече. Вие така като производител, като човек, който прави тук и прави тези неща, какво е това, което виждате в очите на хората, когато идват с интерес, гледат и купуват? Най-готиното е следното. Опитва детето, казвам как да. Ями, това е наградата. Просто това е наградата и няма нищо по-готино от това да обясниш на човека точно какво е направил. Какво си взел, къде си го сложил, как си го забъркал, как си го мислил и да ви кажа с сладокустието и с добротата, която ги зреждаме тия храни, съм сигурна, че за това са толкова вкусни. На вас лично доставя ли ви удоволствие и смятате ли, че това е бъдещето именно такива фермерски пазари? Огромно удоволствие на мен лично ми доставя. Дъщеря ми е специалиста по повечето неща. Аз като възпитаник на доктор Гайдурков така съм към шоколада и суровите неща, които се правят тук. Работиме с дехидрататор и определено ги спазваме нещата от сорта. Мазнина да не се обработва термично. Благодаря ви от сърце. Добро. Оставяме ви... Благодаря ви от сърце. Нашата разходка тук на този фермерски пазар продължава. Ето тук има майки с деца. Няма как и тях да не ги попитаме. Здравейте! Как гледате на този фермерски пазар, вие като майки с тези прекрасни малки деца? Бъдещето на България? Еми чудесна инициатива. Да има повече такива. Смятате ли, че трябва да се върнат традициите и хората да такава по-чиста храна и определяте ли я като такава? Да, трябва да има повече такива. Може би цените не трябва да са, нали, трябва да са умерени. Да. Вие харесах основното предимство е тук, че срещаме директно с производителя. Не трябва да отидем до някой магазин, на който производителя оставил своята стока и да чакаме промоциите, за да можем да си купим съответно стоката. Тук виждаме кой какво го прави, можем да си поговорим с хората.
Изобщо за децата това е най-доброто. Доверявате се на производителите, виждате сертификатите и сте спокойни за качеството? Ами да, за сега това е, което можем да вярваме на контакта с хората най-много. Добре, благодаря ви от сърце, приятна разходка. Както виждате, тук такава е обстановката, има много хора и различни. Ето, след малко ще се насочим тук и към ето тези производители на полезния мед. Здравейте, да ви попитам, какво предлагате в тези хубави шишета? Медът е ясен колко е полезен за всички нас, но от питието, което ни предлагате на вашия щанд, какво? Сиропи, които са правени с мед и лимони. На същия принцип, както се правят сиропите с захар и лимонтозу, ние ги правим обаче с мед и истински лимонов сок. Демек, те в случая са доста по-полезни. Да, да, защото освен нали, меда, който сам по себе си е полезен, лимона, всички знаем, особено в комбинация с мед, има и билки. Това е примерно мента, смокини, имахме от мащерка, от лавандула, сега в момента са останали по-малко, и от бъс, който тази рецептата, много известната рецепта на Димков, ние го приготвяме с мед и става според мен още по-полезен. Видях, че много хора идват тук на вашия щанд и гледат и купуват. Смятате ли, че интереса на българина към такава продукция е станал по-голям? Да, и то видимо в последните месеци. Просто ескалира този интерес, което много ни радва, защото нашата цел е освен да, нали, да продаваме продукцията си и да научим хората защо едно е по-полезно от традиционните неща, които се продават, защо меда е по-хубав от захарта. И, нали, общо взето се опитаме да популяризираме начин на приготвяне на храната с мед вместо с захар и мисля, че успяваме. Ем да ни е вкусно, ем да е полезно. Да, или най-малкото по-малко вредно. На вас като производител, какъв ви е стимула да правите всичко това? Ами, при пчеларството то не е точно производство. Ние не сме точно производители, ние сме запалени пчелари. И мисля, че за всички, които произвеждат мед, това е, което ги движи. Любовта. Да, да. Благодаря ви, бъдете здрава, щастлива и продължавайте в същия дух. Видяхме, уважаеми зрители, каква е именно и тук продукцията. Виждате, че интереса към този пазар е изключително голям. Има зеленчуци, плодове, различни млечни, местни продукции, освен това затворени в буркани, зимнини. Всеки може да намери това, което иска.